Сега ще ви покажа как изглежда видеокурсът за начинаещи отвътре. След като вече съм си направила регистрация, влизам с потребителско име и парола. Достъпът ми до курса вече е потвърден и мога да започвам. Успешно съм влязала в профила ми. След като съм вътре, трябва отново да отида на курсове и избирам видеокурс за начинаещи А1 ниво. Това е моят курс. Това е описанието. Мога да отида на учебна програма и да видя всичките модули. И разбира се, препоръчително е да започнем от първия модул. Ето виждате, това са 12 модула, т.е. 12 урока общо, а във всеки един модул има подуроци. Започваме от първия, немската азбука, след което ми се отваря видеото. Отстрани виждам менюто за следващите уроци. Те са наименувани. Започваме винаги с граматика, след това имаме видео упражнения и накрая завършваме с интерактивни упражнения. Ето по този начин ми се отваря прозорчето, мога да кликна тук, за да го гледам. А вече като съм го изгледала, мога да го маркирам като завършен, за да се запамети в системата, че вече съм го гледала. След това мога да натисна на следващ или пък да се избера от менюто тук. Друг вариант е да натисна просто ето тук, където е картинката с видеокурса на продължи и отново ще ми се отворят видеята. Към всеки модул има речник и допълнителни материали, които ще намерите в секцията материали. Ето тук ги виждате, речник, модул 1, лични местоимения, упражнения, модул 1, отговори на упражненията за всички модули. Този файл е препоръчително да си го свалите, защото към всеки модул ще има такива упражнения. И отговорите са ето в този файл. И виждате, тук имате 40 допълнителни файла. Имаме диалози на различни теми. Кликаме отстрани, то ни се отваря в PDF формат. Разбира се, могат тези материали да се свалят. Най-хубавото е, че можете да учите когато и откъдето си пожелаете. Няма ограничения в това колко пъти да изгледате един видеоурок. Видеоуроците с упражненията е желателно, когато ги гледате, да имате лист и химикал пред себе си и следователно, когато задам условието на задачката, да спирате видеото на пауза, да си направите упражненията в тетрадките и след това да продължите да гледате видеото, за да проверите дали сте работили правилно. Освен видеокурсът и всички материали на сайта, можете да станете член и на Facebook групата ни Видеокурс А1 Академия Берлин. След като сте закупили курса, влизате във Facebook, намирате групата и се присъединявате, след което аз ще ви одобря. Тук можете да намерите също упражненията към всички модули и други упражнения. Тази група е създадена за подкрепа. Можете да комуникирате с хора също като вас, които в момента се обучават на това ниво, както и да пишете свои изречения и да ги коментираме и подобряваме. Това е относно курса. Когато имате въпроси, винаги можете да се обърнете към мен и ако вече сте решили да се доверите на моят видеокурс, ви пожелавам много успех и приятно учене!